Господин Илиев, много ми е приятно, че се виждаме тук на турска земя, където тече подготовката на вашия отбор Черно море. Мога да кажа, че почти към края. Коментирайте как протече. Първо, нали, за периода в България бяхме около 7-8 дни се подготвяхме там и сега сме тук от 10-12 дни. Мисля, че условията са много добри. Както се казва, чувстваме се добре. За времето ни запази, нямаше така изключайна клената контрола, където много дъжд имаше. Преостаналото време времето беше добро, така че сме доволни от протичането на и което свършихме. Изключение, нали, на няколко момчета, 2-3 момчета имаха проблеми с контузи. Какво ще се случва с тях? Какви са контузи? Не са тежки, но въпросът е, че заради тях пропуснаха голяма част от лагера и контролите. Но пък от всички останали, които са на лагера, сме волни. Казах и от условията също. И се надяваме да са били, да даде резултати в първенството. Очаквате ли в първенството сега да дръпнете нагоре след това, което сте съградили? Ами, вижте, ни първия сезон, това, което се, нали, мисля, че игрово имахме едно прилично лице, но в завършващата фаза пропуснахме доста ситуации, пропускахме и ни се отразяваше това на в точкови актив. Така че се надяваме да запазим лицето си, игровото, да го подобрим, естествено, и да завършим фаза да сме по... да има по-голяма успеваемост, за да естествено да точкуваме. Във Варна хората много обичат футбола. Подкрепяте ли? Усещате ли достатъчно подкрепа? И какво бихте апелирали към феновете на Черно море? Ние имахме трудни периоди, както миналата година и тая година, и хората застанаха зад отбора и зад нас, което сме им благодарни, и за това единственото нещо, което може да ги искаме от тях, е да са в мачовете на стадиона и да ни подкрепят, тъй като знаеме и мачове, в които сме имали тяхната подкрепа и сме излизали почти винаги победители. Господин Илиев, вие сте така сериозен човек. Вече много интервюта сме направили и имате страхотна визитна картичка и като треньор, и като футболист. А откъде идват, примерно, тия закачки с фенове на Левски, след като вие сте хората, които са ви гледали, когато сте играли в Левски, сте един от любимците, като един от най-техничните футболисти, като човек, който вкарва голове и така нататък. И сега гледам във форумите, има противоречие между тези, които ви познават и са ви гледали, и други по-млади, които не са ви гледали. Какво ще кажете по тази тема? А нищо не мога казвам, тъй като и вие сте свидетел, че каквото и да кажа, се интерпретира по различни начини и винаги аз съм виновен. Така че аз вчера ваш колега ми зададе подобен въпрос. Аз годините, които съм прекарал в Левски, постигал страхотни успехи. Съм благодарен за това. Мисля, че съм дал на клуба също, както той ми е дал и възможност да се представям там. Беше една от така добрите страници в футболната ми кариера. И това е. Няма аз, но въпреки това, нали, винаги си оставам черноморец, защото съм юноша на Черноморе и съм израснал в този отбор. Но не забравям какво ми е дал отбора. Последствие нещата, които се случиха, няма да ги коментирам, тъй като пак задълбаваме темата. Така че оставам само с хубавите спомени. Като футболист и казах, че съм, нали, така, с позната визитна картичка и като треньор. Мисля, че ако имах възможност, нали, бяха предоставени, нали, шанса да работя повече време във водещи клубове, със сигурност може би ще да имам повече трофеи като треньор, но надявам се това да се случи до бъдеще. Да, защото в Левски нямахте този шанс, който беше необходим. Труден път. Не искам да коментирам на каква ситуация съм излезнал там, на колко точки, в купата бяхме, на къде сме били. Неща са минали, гледаме напред сега в момента и се чувствам много добре в Варна, в родния си клуб, по дома съм си, така че, както се казва, няма смисъл да се връщаме назад и само да се турмозим, както се казва, с
негативни спомени. Аз за това го споделих това нещо, защото това интервю, когато го гледат и фенове на Левски, те ще видят какъв човек сте и ще си направят изводите за себе си. Това е, за това го казвам. Вижте, в България по принцип не говоря конкретно за Левски, за други хората, като се създадат едно мнение за някой, много трудно го променят. Така че с това интервю със сигурност няма да променим някой. Който не ме харесва, ще продължава да не ме харесва. Ама аз се радвам, че хората, които ме виждат на улицата, независимо дали са от Левски, ЦСКА или от Лудогорец, или от си, има добро отношение към мен, към работата ни, към отбора. И това е важното за мен. Това е... Преди години играхте в Бенфика. Много наши футболисти по това време играха в водещи клубове. Да не ги изборявам, Петър Хупчев, Костадинов, Стоичков, Пенев. Все водещи клубове в Европа. Да не пропусна много футболисти. Сега защо по-трудно се продават български футболисти в Европа и къде е причината? По-слаби ли са футболистите? Каква е причината? Аз мисля, че таланти ни продължаваме да имаме. Това е дупка, която се оформи след не нашето, но малко след това поколение. Спря да се работи, сега да не казвам, президентите тогава много от кредитни милионери, вместо да развиват школи, се обръщаше на съвсем друга страна работата в клуба. И мисля, че там се получи тая дупка, че не се работи с младите и през това време другите дръпнаха напред. Като, първо като организация на работа, после като динамика на футбола, още в детските гарнитури. И това всичко е следствие на добрите условия. Като тренираш на добри условия, естествено, че се научаваш да играеш по-бързо. И точно на тая дупка сега се стремиме това вакуум, който го напуснахме между нас и между другите страни, се опитваме да го наваксаме. Мисля, че доста отбори имат добри бази. Има ли така ръст в нашата подготовка вече? Връщаме в детско-юношеската школа. Какво мислите? Аз мисля, че има и ще дава резултати, но няма как за няколко години да ги даде. Има сега върви едно поколение. От почнем 9-7, така до 2001 година има доста талантливи деца, да продължават да работят по другия начин, по-добър начин и да имат шанса, нали, и да направят едно добро поколение и да даде продукти в националния отбор. Но и важното е, че трябва да се дава шанс на младите футболисти. И вчера го казах, че направихме голяма грешка, като не премахнахме дублиращата група. Тези деца, които излизат от старша възраст и не са в мъжки отбор, не подпишат, тръгват някъде по Б група, не че там е лошо да играеш, напротив, и по В групите, които не са, нали, някои от тях не са, в смисъл, нямат нормален тренировачен процес, примерно тренират два пъти в седмицата и знаете, почне ли един футболист да тренира като аматьор, един-два пъти в седмица, много трудно може да се върне на добро ниво. Така че мисля, че там трябва да се върне новото ръководство на футболния съюз, трябва да помисли, тъй като знам в Португалия, виждате как създават футболисти, продават за милиони, и то малки. Те след 19 годишните направиха елитна група до 23 години, вече са близо 20 отбора вече. Имат CNS трета лига, която са 4 групи по 18 отбора. Значи тези деца, като излезнат там, имат възможност да отидат да се доразвият в още около 80 отбора, които работят професионално. А тук е много трудно и затова се читам дори школите да работят добре и с добри условия. Тези деца не играят ли след като излязат от юношеската възраст, загиват. Така че за това трябва да се помисли. Не само като работиш добре, но трябва и хора да имат и шанс за игра. Ето това е един хубав съвет от човек, който целият живот прекарал футбол, и то не само в България, и в чужбина сте играли, така че и то с успех. Спомням си оня гол с задна ножица в Бенфика, даже го пускахме на миналото лято, когато бяхте в България. И това е също и в доста треньори трябва да се и по-смели да пускат и младите да играят. Ние го правим, Ботев, нали, има и други отбори, но някой път, както се казва, като си бил в тежка ситуация,
и търсиш резултата, не толкова, нали, да развиваш отбора. Как ще се развие първенството? Със сигурност някой знае. Прогнозите не мога да дам прогнози, така да се ангажирам. Аз искам нашия отбор да играе добре и да сме в първата шестица. Аз мисля, че ще успеете. Тежка е борбата преди на това, че сме събрани около 4-5 отбора на две точки и всичко може да се случи. Всяка загуба може да е фатална. Добре, и накрая да ви питам. Вие сте така човек, който държи на ценностите. За вас е много важно семейството, съпругата, децата, сина, дъщерята. А те ли ви са хората, които ви подкрепят винаги, когато ви е трудно, се опирате до тях? Естествено, няма да измисля да кажа нещо, което никой не го е казвал. Напротив, знаете, когато по принцип добра ситуация, имаш много приятели, а когато нали, не тръгнат нещата, не казвам, че в случая, по принцип, говорим, винаги си семейство се опираш, така че те са важните неща. Бихте ли работили в чужбина? Ами вижте, ако наистина се заслужава, през времето, където бях в Черно море, сме имали такива предложения, аз говоря за аз и Петя Костадинов, как сме заедно, от отбори от Казахстан, но не е от топ ниво и сме преценявали, че няма смисъл да се тръгваме от вашия отбор за такива. Ако наистина взима оферта, която заслужава, има някакво бъдеще този проект, със сигурност бихме се замислили. Много ви благодаря, успех желая и всичко добро.